Здравейте хора, аз съм... Здравейте, фенчета на Майнкрафт! Това е братовчетка ми, с мен е брат ми. Е така, влязах в български сервер и те са в него. Ето, Йонито Ви, тя е братовчетка ми. Играе Майнкрафт сега. Яйте. Не дразни. Сякаш ще... Това съм аз. Здравей, Нинджа, Про БГ. Роско, обърни се, бе. Сузи. Куела. Ето го, брат ми. То скин аз си го направих. Да, сам. от Skin Edition. Ето. Викат на тебе, Роско, нали знаеш? Ах, той е копирач. Май вика на Роско. И защо съм копирач? Да, на Роско. Бе, дела да направи. Вика. На кой? Кул, нали е супер на английски, бе? На кой? Кул, не е ли готин? Кул е готин. Не. Кул е готин. Кул е супер. Кул е готин. Напишете долу в коментарите Кул какво е, готин ли е или супер. Да. Провери го в преводача. И да, е също в преводача. Може. Ако не, ти малко. Ето го, копирача му. Ето го. Кой си? Кой? Кой? Ето. А, не. Ето. Кой ми е копирач, бе? Два кулбой! Виж ли два кулбой? Ма къде е другия кулбой? Колбой БГ. Къде е другия Ето кулбой? един кулбой, ето го другия кулбой вътре. Един вътре, един отвън. Уоу. Ах, тия с копирачи, много ги мраза. Нали? И аз съм тега, ще... Сега го видях. БГ, уи. Има опират. Мато, БГ! Пак ли като Рокли стана, бе? Не, всъщност Вики това е някакъв лично. Те спишат глупости. Знам, царевия. Ще видиш, ама няма да кажа. В клипа може би ще го видят. Здравейте отново, аз съм изляза от пещерата. Извинете, Аз съм изгледала. извинете, дето прекъснах клипа. Знаете на колко години той Роско деца? 9. Какво да направя сега? Аз съм на 12. На 11 си. На 12 съм. След 2 месеца ставам на 12. Да, но още не настъпва годината. Така че. Брои се за 11. Аз ще стана след година май. Не знам, ние сме на една година. Той е 2005-та, аз съм 2005-та, тъй че няма. Още малко и ти ще си 2006-та. А Роско е 2007. Еми? 2 години разлика. Какво толкова? Здравейте, хора. Другите са на 13 и 11. Кълбой и Нинджа Про. БГ. Кулбой до Експро. Боже. Идеот. Как го пише? Значи, единия казва идиот, другия казва идеот. Значи, са различни. Виж, единия писа. Чакай, за Кев бе идиот, другия писа за Кев бе идеот. Идиот. Значи, кой е по-грамотен според теб? Къш. Кълбой. Имам къш. една идея. Добре, О, Този- кашки. Аз мога да ги различа, честно. този клип ще бъде в разгадаване на мистерията. Аз ще Кой? разгадая се. Да, ще ги търся да мате. Той малко. Окей, ти е мой малко. Извинете, ако сте чули, ама... И здравейте отново, пак прекъснахме клипа. Сори. Да, сори. Тук стана малко неловко. Кажи, че какъв Майнкрафт стана доста неловко. В Майнкрафт стана много неловко. Знам, че не е той дето е в магазина. Аз знам. И аз им. Ако искате да играете с нас, изтеглете си 15.8 или 15.6 Няма че не. и в мултиплеера
и си теглите Multiplayer Master. И иконата е 2 меча. Не, бе, други са моймата матаника. Иконата е 2 меча и фона е син. Така че ако искате, Ама да, стреляти Майнкрафт. ами да. Добре, няма си да издаваме някакви лекции туториали, така че не бъл. Всъщност да, Майнкрафта 15.6 или 15.8 трябва да се стеглят задължително от апдейт. Иначе от интернет или от Google Play са пари. С пари. Окей, малко смешно стана. И то не. Ама как ще ги различиме, Петю? Не да знам. Що бе? С еднакви скинове ли са? Какви? Така е жестко. Ами, защото пишат тук не бива ли си направо. Не, този дето е вътре. Ой, ла кокошке, има ти си моя. Ти ще кажеш. Виж, не са, изи маха се тебе. Ти не може да кажеш. Ап, бих кошката. Яйце, what the fuck. Така. Сега, който Така. дойде, значи той не е истински. Добре, първо трябва да разрешим мистерията, тогава ми се спрем. Ако не можем, ще направим втора част на мистерията. Ако има де още такива неща. Още мистерии. Не мога да започнем с търсене на мистериите, такава поредица хора, така че. Как може някой да копира? Миналата седмица... Кубой. Миналата седмица имаше едно момче, което копираше същото, което копираше друго момче. И двамата се казаха Рокли. И двамата Мартин, какво беше там, Ли, какво беше... Не бе, Мариан. Да. Имаше едно момиче, което копираше Изи. Вече бяха и ние също. Ти беше ли в сервера тогава? Да. Не. 3 седмици. Всяка седмица има по един копирвач. Така че може да направим даже клипове за такива Поредица. мистерии. Да, такава поредица на мистерии. Кой ма бива? Да може да ги разрешаваме пред вас. Нещо. Така че... 9 Това е първият. Iron Match за 9 Iron. Изи, ти да скъсам с теб. Те шегуваш ли? Абе, лъжец. Те шегуват ли са? Гледай ме, Нани сега. Iron Match за 9 Iron. Пък аз за 9 Iron ще може да направя Iron Kick и Iron Match. Къде го чизи това е? Виж, Iron Match. Долу, на табелата. Виж. Айра, мъж, айра. То се е грешния. То се е копирвача. Да разбра. Златен меч, Защото, 4 злато. Истинския кулбой никога не бива... няма да каже, че ти не ще иска да скъса при мен. Не, всъщност ще го каже. Бе, така ли защо? Защото то са я мрази всъщност. Пък той е Марто е много тъп. Сори, ако идеш... Да. Не, той е спира... Не, че правила. Защо тогава ще идва в Стара Загора заради мен? О! Тя живее в Стара Загора. Тя ми каза, значи ще идва в Стара Загора заради нея. What the... Това е странно. The fuck. Има хора, които правят това. The fuck. Направо. Стига. Стига, че много пътуваш днес. Ай, сега ми отговори. Ти не иска Вики. Главата ти иска Вики. Ти не иска Вики. Бри. Да, бе. Как пишеш да, бе? Брат ми се кръсти балунови. Не се е кръстил, всъщност той там, нали, знаете, че има Xbox, нали, за да играеш няколко хора и там му дадах пайми. Той не може да го купи. Да, бе. Гледай го е. Защо писат? А пък братовчетка ми са кръсти Йонито В. Да, Йонито. Братовчет ми вика, че го малко киф не иска. Какво? Очудва са. Кикни сламата. Петър, майка. Ще та кикна те и внимавай. Няма, защото още му и приятел. Шумра.
Сега, кой е за последния? Чакай. Този, дето и с малките букви, той е истински. Този с големия, той е лъжета. Кажи им. Що големи малки има ли, бе? Да, ти не видя ли? Ето виж, този блок. И това ще бъде от този клип. Надявам се да ви... Чакай. С главни букви, виж какво пише. Малки, значи, този кулбой беги ги пише, аз ги прочетох. С малки букви, пък он я пише лъжец, лъж, глупости, да ни казвам. И така, както казах, Да това... Чакай. Да кажем поне да кажем, че този, който с големи букви, да го пикнем ти тогава. Милано, я виж. Я погледни вътре в Така, магазина. това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал. Да са на едно място. Ако ви е харесал, Абе, дайте палец този нагоре. дето Ако стои не на ви е едно място харесал, е истинския. давайте палец нагоре. Чакай. Ще спре ли го? Де, защото... Аз вече разбрах кой ще е истинският. Според мен Кой? този ето стои на едно място, защото ето стои на едно място, той нали АФК и само мога да напише с големи букви за сега, нали? Да. Ето! Разживи мистерията. Само ще трябва да го пикнат. Кажи им. Ми да, ма как ще го кикнат? Ние не му знаем точно това. Ами единия не ли е, то съм... Бати ти как влезе? Абе, как влезе? Направо да киват и двамата, викам аз. Искам и аз да вляза. И това ще бъде от този клип. Почна се мърда. Брат. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, Този, дето стоим, то би трябвало да пише. дайте, Защото то се... Не знам като стои. дайте палец нагоре, ако не ви е харесал. Разрешиме мистерията вече. Да, разрешихме я. Кой? Ами, Пича БГ, Ей, кой го написа? Кой напиша пича БГ? Пича БГ е на такъв играч. така. И... Чакай, поне разбрахме, че има бой БГ. Този, дето стои на място пише, за това се чете. А този, който... Аз съм Талока. Ще лона преди да му пишеш. И... Ето, Чао!